Давай, да. С клипа си "Съдба" варненската група Луцифер влезе в класацията на телевизионното предаване Рококо. Достатъчен повод, за да посетим Вили, Сашо, Тони и Румен в леговището им, студио 33. Вили, може би първият въпрос, който бих искала да ти задам, това е: защо групата се казва Луцифер? Ами, не съм го измислил аз това име. Това име е измислено преди 15 години от Иванчета Албашев, който е книгоразпространител и има произвежда книги. С една дума, как се казваше, забрах. И той беше първия рабанист на групата и той ма покани да свирим за първ път.
Обаче това въобще не беше тогава група. Много по-късно стана, през 86-та година стана група. Но името е от тогава, името Луцифер, той го е измислил. И вие си го запазихте? И аз го запазих. Той ми позволи да го запазя и аз го запазих. Говори се за тази група, че доста хора са минали през нея, даже че всички, които свирят във варненските банди, в момента по някакъв начин са били в Луцифер. Всички не, но много музиканти са минали през Луцифер и половината работят в чужбина, друга част се отказаха въобще да свирят поради конюнктурата и куп причини финансови. Но наистина около 15-16 души са минали през групата до сега. Най-богатите останаха. Ние си останахме, аз и Тони специално сме от 85-та заедно. И четвърта ли, пета ли беше Тони? И четвърта ли беше или пета? От 84-та сме заедно с Тони, но тогава бяхме така още никакви. 86-та година започна първите концерти започнаха. И тогава групата така стана доста известна. Наред с доктор Дулитъл така тръгнахме рамо до рамо заедно. И това е в общи линии. Сашо може би е най-отскоро в тази група, от 2 години. Как ги издържаш, как ги изтърпяваш? Какви характери са те? Не е нужно въобще да ги изтърпявам, поне сме си добри приятели с всеки един от тях. Събираме се заедно, пиваме и така. На какво те научиха? Да свиря, защото аз като дойдох в групата в начало бях много никакъв. И постепенно почнах да улягвам, понеже свирим доста често и започнах да свиря по-добре, отколкото в началото. Фукаш ли се пред съучениците си? Гордееш ли се, че си Луцифер? Не съм такъв човек. Концертът ще бъде в една малка зала на около 3 км от центъра на града. След спирка техникумите се намира залата на потребителна кооперация Успех. Някъде около 500 места събира. Кого очаквате да дойде на този концерт? Всички по-млади и по-стари почитатели на групата се надяваме да... Като каза по-стари, за каква група се смятате? За стара, модерна? Аз не мога да кажа, че ние сме млада група, след като съществуваме от толкова време. Не мога да кажа и, че сме модерна група, тъй като не разполагаме с технически средства, които трябва да застанат зад този термин. А като какви се определяте сами? Ние се определяме най-вече като една група, която може да свири абсолютно всичко. Нищо повече. А какво ще предложите на хората, които ще дойдат на концерта? Има ли с какво да ги смаете? Зависи доколко са смаяни хората, които ще дойдат. За всеки ще има по нещо. Това е, което искам да кажа.